Здравейте, вие сте с второто видео от поредицата Инициатива Свобода. Датата е 3 октомври и днес ще говорим за идващата криза. И така, без повече излишни приказки, идва криза. Как знам за това, какви са причините за тази криза, кого ще засегне и какво може да се направи, какво трябва да се направи, когато дойде кризата. Това са темите, които ще засегнем сега и в следващите видеа. И така, както може би вече се досещате, решението е в свободния пазар, а причината е в прекомерната намеса на правителството в икономиката, но за това малко по-нататък. На първо място искам да започна с това да се върнем мъничко назад, тъй като отговорите за решенията ни, които взимаме сега, много често са в историята или в миналото. Нали, знаете защо се учи история? За да не повтарям грешките от миналото. И когато някакви грешки сме допускали, можем да ги избегнем сега, за да си спестим бъдещи неприятности. Така, на първо място искам да се върнем до кризата от 2008 година, тъй като тя е последната голяма криза, която ни засегна. И на първо място, имаше ли криза 2008 година? Много хора твърдяха, че криза няма, че кризата е оправдание на работодатели, на политици за тяхната политика. Истината е, че в определен период от време, от няколко месеца, аз също бях към тази скептична група, която не вярваше, че в България има криза. И тъй като по-късно започнах да се интересувам активно от икономика и политика, започнах да чета, да разглеждам факти и когато фактите говорят, и политиците трябва да мълчат. Така че, на първо място, една графика, която представлява брутния вътрешен продукт на България през последните години. До 2013 година съм е изрязал. И както може да видите, брутният вътрешен продукт нараства до лятото на 2008 година, когато започва свиване до 2009 година, началото на 2009 година, после следва период на възстановяване и започва лек растеж отново. Така, това, което виждаме е, че има явно свиване на икономиката през 2008 година. Свиване на икономиката, рецесия, икономическа криза, както искате го наричайте, т.е. гледайки брутния вътрешен продукт на България, без никакво съмнение, лятото на 2008 година, някъде тук, започва икономическата криза или по-точно тогава тя се усеща в България. Нека да погледнем само още една графика. Тази графика е на работещите хора в България, заетост. Имайте предвид, че когато имаме такава графика, която е за работещи, а не за безработни, това не отговаря едно към едно по принцип с безработицата. Тъй като безработицата се определя от хората, които не работят, но активно търсят работа, т.е. хората, които не могат да си намерят работа. Ако вие имате пари заделени и живеете от тях и не искате да работите, вие не се водите безработен в статистиката. Така че тук има много малък процент грешка, който се поражда от това нещо. И така, виждаме, че броя на работещи хора в България нараства до 2008 година. Малко преди лятото на 2008 година, техният брой изведнъж започва да намалява и виждате тук намалението е чак до 2010 година. След това започва по-плавничко да намалява до 2014 година. Иначе казано, по отношение на заетост, възстановяването в икономиката е много по-бавно, много по-трудно. Разбира се, тук роля има и демографията в България, а именно има отрицателен естествен прираст на населението, всъщност както и в останалата част от Европа, но това е малко друга тема. И така, криза в България имаше 2008 година, последиците от нея бяха дълготрайни, не бяха нещо, което отмина за една-две седмици, но кризата не беше толкова тежка, колкото беше, да речем, в Германия, в Щатите особено. Кризата от 2008 година, не знам дали знаете, в Щатите остави без дом 6 милиона души. Тоест 6 милиона души, които са теглили заем за да си купят жилище, останаха без това жилище. 6 милиона, ако може да си го представите, в момента населението до България е малко под 7 милиона, така че може да си представите абсолютно всеки един човек в България да загуби жилище. Това беше изцяло от към потребителска гледна точка така ефекта на кризата в Щатите. Освен това, 8 милиона души в Щатите загубиха работата си.
Това вече е над населението на България, значи може да си представите за какво става дума. Кризата там беше доста по-тежка, отколкото ето в България. В Германия беше някъде по средата, но това е важно да се знае, че кризата тръгна от Щатите и тя се пренесе към Европа, тъй като кризата беше породена на практика от дълг, който се дава с пари на заем. Тези пари на заем идваха от печатане на нови пари и от наливане на пари от чужбина, от Европа, от Азия. Така че всеки, който е давал пари на заем и не са му върнати, пие една студена вода, както се казва, но реално претърпява икономически загуби, които се проявяват в икономическа криза. И тъй като Европа също е кредитор на Щатите, както и Азия, съответно, след като Щатите загазиха, техните кредитори не искат също изпитват затруднения. Така че това е причината да се пренесе кризата на изток. И интересни неща, които чувахме 2008 година, когато избухна кризата, беше никой не можеше да предвиди кризата. Това е шок, нали? Това беше постоянно, което чувахме, че тя е избухнала изведнъж. Икономиката е била супер в продължение на години и изведнъж в рамките на 2 дни икономиката се срива, видиш ли. Това, разбира се, е пълна безсмислица. Икономиката не се срива за 2 дни. Икономиката се срива в продължение на много време и за да се случи това нещо, трябва да има предпоставки и трябва да има хора, които са на власт и не виждат по-далеч от носа си. Разбира се, имаше хора, които предвидиха икономическата криза, имаше хора, които не просто я предвидиха, а я обясниха, дадоха причините и назоваха по име институциите, които ще загазят. Например, сега ще ви цитирам едно изказване на Рон Пол пред Банковата комисия през 2003 година. Така, цитирам. Специалните привилегии, дадени на Фани Мей и Фреди Мак, нарушиха пазара на недвижими имоти, позволявайки им да привлекат капитали, които не биха могли да имат в условия на чист пазар. Като всички изкуствени надути балони, бумът в цените на жилищата не може да продължава завинаги. Когато цените на жилищата паднат, притежателите на тези домове ще имат затруднения, защото тяхната стойност е заличена. По-натам, притежателите на ипотечния заем също ще имат загуби. Тези загуби ще бъдат по-големи, отколкото биха били иначе, ако правителствената политика не насърчаваше активно прекомерното инвестиране в жилища. Като продължава. Защото толкова много хора ще инвестират в жилища, щетите ще са катастрофални. И както казахме, 6 милиона души са загубили жилищата си, 8 милиона работата си. В Щатите това наистина си беше катастрофа. Достатъчно голяма, за да я усетим тук в България, където сме всичко друго, но не и кредитори на Щатите. Просто до толкова беше забавена световната икономика. По-натам, освен Рон Пол, редица други икономисти, които следват принципите на австрийската икономическа школа, също предвидиха криза от 2008 година. За пример ще дам Питър Шиф, който многократно по много телевизии обясняваше точно за същите причини за възникване на балон, който няма как да бъде надуван завинаги и който рано или късно ще се спука. Друг човек, който предвиждаше кризата, беше Майк Малони. Той е известен инвеститор в злато. Той също обясняваше същите неща за недвижимите имоти. И защо ви казвам всички тези неща? Защото когато имаме група от хора, които точно и ясно предвиждат събитията, които ще се случат в икономиката, и не ги слушаме, и кризата дойде. Значи, когато видим, че те са прави, е редно вече да си вземем поука и да следваме техния съвет и да уволним тези некадърници, които до 2 дни преди да настъпи кризата ни убеждаваха, че всичко е наред в икономиката. Защото точно това е, което се случваше. Тези, които бяха на власт, тези, които бяха икономистите с голямото самочувствие, всички им се кланяха и ги слушаха как икономиката е добре, как цените на жилищата ще продължават да се дигат с по 10% на година и така нататък. Дойде кризата и тия всичките, които не виждаха балона, казаха, това беше невъзможно да се предвиди. Ама било възможно. Въпросът е, защо продължаваме да слушаме същите тези некадърници,
а не слушаме хората, които реално знаят какво се случва. И това е една от причините всъщност аз да започна да се занимавам с тази инициатива, тъй като същите тези хора сега бият камбаната отново. Сега бият камбаната, че идва криза с по-големи размери от тази 2008 година. Кризата, която предстои, за съжаление е композитна, не е проста криза, не е съставена просто от жилищен балон, съставена от редица балони, някои от тях много по-големи от балоните, които гръмнаха в миналото, а именно жилищния през 2008 и преди това интернет балона през 2000-та. И така, сегашният балон, според същите тези хора, се състои от, на първо място, разбира се, колосалния дълг на щатите, който възлиза на десетки трилиони долари. Говорим за нещо невиждано в историята на човечеството. На второ място, отново ще се задържим за момент в щатите. Там има, например, огромен балон в кредити към колежани, иначе казано хора, студенти, които искат да си платят колежа, теглят заеми. Тези заеми им се дават, защото са гарантирани от държавата. Те са безумно големи заеми, говорим за 50-100 хиляди долара за специалности, които реално те остават безработен след като завършиш. Говорим за история на социологията, например, някакви такива неща, които като ги завършиш не можеш да си намериш някаква работа, която е по-добра, отколкото ако си имал само средно образование. И тези колежи изискват, разбира се, големи такси. И изискват големи такси, защото големи такси ни се дават благодарение на кредитите, които се отпускат. А кредитите се отпускат, защото те са гарантирани от държавата. Ако държавата не гарантираше тези кредити, никой не би сложил главата в торбата да ги тегли, нито да ги даде. Та благодарение на това, в този момент, колежаните в щатите имат общ дълг от 1,4 трилиона долара. Трилиона! Това са хора, които до момента не са работили, нямат работа в момента и имат дълг от 1,3 трилиона. Това е дълг, който няма абсолютно никакъв шанс да бъде изплатен, разбирате. Следващия компонент на този балон е в правителствените бонове. Иначе казано, това са заемите, които отпуска народа на държавата с обещанието държавата да изплати някаква лихва. Там има огромен балон. Това е може би най-големият балон, който е надут в щатите. Но за това по-нататък в нашите видеа. Да оставим щатите за момент на мира. В Европа има голям проблем в банковия сектор. И не говорим тук за една-две банки, макар че напоследък вече започна да се чува най-после името на Deutsche Bank. За Deutsche Bank се знае от поне една-две години и се знае, че там нещата са много тежки. Разбира се, тази година акциите на Deutsche Bank паднаха с, ако не греша, около 50%, като в рамките на една седмица, преди около 2 седмици, в рамките на една седмица паднаха с 10%. Впоследствие паниката беше овладяна и успяха да възстановят там 10-13%, но положението в банката е много тежко. Също така, защо точно се случи това възстановяване, ще обясня по-нататък. Това беше поради едни мерки предприяти от Обама да се намали една глоба, която им беше наложена на Deutsche Bank. И така, цяла Европа има голям проблем с банките, като тук говорим за немски банки, говорим за италиански банки, португалски, на практика за цяла Европа. Ако трябва да сме честни, в това отношение банките в България са по-добре. И казвам по-добре, но това не значи, че нашите банки са цъфнали и вързали. Не ме разбирате погрешно, просто банките в цяла Европа наистина са доста зле. Имат огромен лост. Значи, когато говорим за лост в икономиката, се разбира за това, че имат определено количество капитал, определено количество собствени придобивки и в същото време работят с пари, които са многократно по-големи от това, което реално имат. Това се нарича една лостова схема или leverage на английски и говорим за повдигане от порядъка на 20, 30 до 40 пъти. Не процента, а пъти. Тоест за всяко евро, което имат, те могат да работят, да го правят с 30-40 евро. Това означава, че заличаване на 3-4% от загуби
Ако имат 3-4% загуби, това е достатъчно, за да унищожи всичко, което имат и да обявят фалит и несъстоятелност. В тази насока се случиха някои нови мерки, които правителствата почнаха да предприемат. И това е следващата ми причина да се занимавам с инициатива Свобода, тъй като, както може да се досетите, мерките, които се предприемат, са пагубни, тоталитарни, нямат нищо общо с свободата. На практика искат да ни заробят и тук, за съжаление, не преувеличавам, това не е някаква параноя. Например, говори се за елиминиране на парите в брой, елиминиране на кеша. Всеки, който е бил в Щатите, знае за какво става дума. Който не е бил в Щатите, може, например, да споменем премахването на по-едрите банкноти от еврото в обращение. И така постепенно се намалява кеша в обращение, се опитват да оставят парите да циркулират само в банката. За това също ще говорим по-подробно за в бъдеще. Други проблеми, които са, това е изкуственото поведение на лихвите, а именно държането на лихвите е изкуствено ниски. Когато цитирах одеве Рон Пол, една от причините, която изтъкваше за раздуването на този балон, както и Питър Шиф, както и Майк Малони, както и други икономисти, една от основните причини беше изкуствено държане на лихвите от Централната банка на щатите до 1%. По това време шеф на Федералния резерв на щатите беше Алън Гринспан и той държа до рекордно ниския 1% лихвите в щатите, което позволяваше отпускането на безумни кредити. Сега, след като стана криза в 2008 година, шеф на Федералния резерв на щатите беше Бен Бернанки. Той в последствие смъкна лихвите до 0% и те са на практика 0 до ден днешен. Това е невиждано в историята на човечеството 0% лихви, с изключение на едно място, а именно Европа в момента. Европа в момента на много места държи отрицателни лихвите, така решила Европейската централна банка. Това е следваща степен на безумие и може да си представите какво означава това. Слагате си пари в банката и плащате пари на банката за това, че тя борави с вашите пари. Не мога да разбера как е възможно нещо да има отрицателна цена. За мен това е непонятно. Интересното е, че за в бъдеще тази тенденция не изглежда да се оправя, но също така за това нещо по-подробно в, може би, последващото видео. И така, казахме, че правителството не вижда по-далеч от носа си. В същото време има хора, които успяват години преди да се случи кризата, да я предвидят и да кажат точно какво ще се случи, защо ще се случи и с кои институции. Същите тези хора казват, че решението е свободния пазар. Същите тези хора казват, че сега се раздува много по-голям балон от преди и ще има голяма катастрофа пред нас. Въпросът е, че тази катастрофа вече е неизбежна. Тя ще се случи. Тежка икономическа катастрофа ще се случи. Тя ще бъде световна и дали ще тръгне от Щатите, дали ще тръгне от Европа, дали ще тръгне от Япония или от Близкия изток, от някоя война, няма как да предвидим, няма как да предвидим точния момент. Може да е след седмица, може да е след 2 месеца, може да е след повече. Няма как да кажем точно кога и точно кой ще е пирона, който ще спука балона. Въпросът е какво ще направим ние, когато това се случи. Ще позволим ли на правителството да продължава безумните политики, които доведоха до този балон, до предишния балон и до предишния? Ще им позволим ли да ни заробят повече, да ни отнемат и малката икономическа свобода, която ни е останала, или не дай се Боже да ни въвлекат във война? Ще им позволим ли това нещо, или най-после ще послушаме хората, които явно разбират от икономика? Това е, може би, основната причина да започне тази инициатива, тъй като информацията е основното оръжие на свободата. Ако знаем как седят нещата, няма как да вземем грешния избор. Но докато слушаме пропагандата, на която сме подложени от десетилетия, докато я слушаме, просто няма начин да вземем правилното решение. И затова искам тук да ви представя малко алтернативна информация, да видите, че нещата не са само бели и черни, има цветове на този свят и тия цветове се наричат свобода. Това е от мен за днес.
Ще се чуем следващия път, когато ще говорим за икономика отново.